вечер, дами и господа. Аз съм доктор Иванов, а вие сте със здравното предаване на телевизия Черно море. Уважаеми зрители, днес ще говорим за психичните заболявания. И по-точно ще разгледаме дейността на клиниките в психиатричния комплекс на университетската болница. Какви основни заболявания се лекуват там? Длъжник ли е държавата на тези пациенти и какво е тяхното бъдеще, ще разберем от нашия гост. Дами и господа, за мен е удоволствие да ви представя професор Стефан Тодоров, психиатър, консултант по психиатрия в университетска болница Света Марина. Добър вечер, професор Тодоров. Добър вечер. Радвам се, че сте на гости. И аз се радвам. Много бързо минаха студентските години. Спомням си, когато ни изпитахте преди много години. И аз си спомням. Така беше. Сега... Тогава студентите масово посещаваха. Сега май не посещават много лекционните курсове, доколкото чух. Тогава нямаше как да отсъстваме. Пълно беше. Като че ли беше по-голяма активността на преподаватели, на всички. И като че ли ние се чувствахме, щом сме там, трябва да... Разбира се, аз бих ви казал сега, тъй дори преди да сме започнали предаването, един преподавател, истински преподавател, трябва да има поне 4 изисквания към него би трябвало да има в медицински среди. Да има широка общо медицинска подготовка. Да има много задълбочена подготовка по преподавания предмет. Да създава интерес у студента към преподавания материал. Интерес у студента. И да има атитюд на професор. Поведение на професор. Поведение. Отношение на професор. Така е. Спомняме си всичко, каквото беше. Мисля, че беше прекрасно и мисля, че може да се гордеете с нас, дето ни изучихте. И не сте с вас, естествено, защото ни дадахте всичките знания. И аз се радвам така, като си припомня миналото. Да, така е. Нека да започнем сега с тези психични заболявания, защото много интерес зрителски имаше и на електронната ни поща и въпроси. Тези заболявания се водят като социално значими. Като че ли, това не знам, мое лично мнение, може би на други колеги, на обществото и ваши, но вие ще споделите. Тези заболявания като че ли взеха да стават малко повече. Това можем ли да кажем, че българинът боледува повече от европееца или то е общо за всички държави? Бих казал, по отношение на психичните заболявания, те заемат голяма част от патологията въобще. Защото дори и девиза на Световната здравна организация е: няма здраве без психично здраве. Няма здраве. Защото ти можеш да си в чудесно телесно здраве, но ако психично не си здрав, не функционираш добре в обществото. Така. И в последно време в целия свят се наблюдава повишение на психичната заболеваемост, и то не на психотичната, а на по-леки депресивно-тревожни, страхови състояния, именно защото хората живеят в много стресова обстановка навсякъде почти. Дали това е основната причина? Това е отчасти. Но за тези по-леките, не психотичните, това е една от основните причини. Именно там стреса, неблагоприятните житейски събития, които съпътстват тези хора. Наскоро ми гостува и с един колега, говорихме, той гостува тук, психиатър в Осло, с който преди в нашето сътрудничество той идваше и в България. Била една година сега в арабски страни, където се водят конфликти, военни конфликти. Казва, не може да си представите каква заболеваемост има там. От депресии, от посттравматични, от остри стресови реакции, от психосоматични заболявания. Защото проблема за психосоматични заболявания е също един крупен проблем в съвременната медицина. В крайна сметка, психиката управлява всички органи и системи. Нервната система, така, централната нервна система. И тя влияе върху почти всички заболявания, от които боледува тялото ни. А пък и самите заболявания, телесните,
оказват своето влияние върху психиката. Или психосоматична и соматопсихична зависимост. В едни взаимоотношения са, които често пъти са много неблагоприятни за индивида. И, например, най-чести сега, бих казал, най-чести са леките депресивно-тревожни и страхови състояния. Дори на времето сега невротични по-рядко се употребява този израз. Те се включва в невротичните заболявания. Но тревожността дори е на първо место. Защото тя тревожността и в депресиите участва много активно. И страховите изживявания участват в депресиите. Все пак всичко това протича на един депресивен фон. Един, който е тревожен, той е леко депресивен, независимо има ли диагностирана ли депресия или не. Който има силен страх, също не може да бъде в добро настроение. Той е в напрегнато, потиснато настроение. Тъй, че те са, но по отношение на психотичните, на тежките психотични, като шизофрения, биполярно афективна сорт, епилепсия, нейните психични компоненти и т.н., там няма увеличение. Там има някакви константни, приблизителни, относителни, константни величини. Например, за шизофренията около 1 на 100 от населението, независимо къде е, приблизително. Да. За биполярното афективно и особено за депресивница някъде 3-4-5%. Различни статистики има. Да. И всъщност и депресивно-тревожните и депресиите са многобройни по форма и по тяжест. Тъй, че там по-трудно може да се каже колко са. Пък и много от тях са недиагностирани. Хората се движат. Колко от хората дори са в болезнено вътрешно напрежение, едва преодолимо. Да. Потиснато, тревожно, напрегнато настроение. Безсъние. Нарушение на работния им цикъл, така. Не могат да се съсредоточат. Нарушение на вниманието. Но по-рядко отиват до психиатър. Така. А пък и по-рядко отиват въобще до лекар, много от тях. Първо с близки, там нещо им препоръчват, от тук, оттам вземат. Да. Но определено се... Хубаво е да отидат все пак да се консултират. Разбира се. Само стрес ли е една от основните причини за тези като основен фактор или тук наследственост някаква има? Разбира се. Да. Разбира се. Сега тук, особено при тежките психични заболявания, има и наследствена обремененост. Но наследствеността би трябвало да се каже, че наследствеността е като заплашваща съдба, но не фатална съдба. Примерно, има много изследвания, които показват при шизофренията, да кажем, и шизофренните разстройства, тук малко също ще поясня. При шизофренните разстройства, ако един родител е болен, вероятността детето да е болно е някъде 5 до 10 на 100. Ако един родител е болен, ако двамата са, вече отива много по-нагоре. После, ако са еднояйчни близнаци, едното дете, ако се разболее, и другото много вероятно е също да се разболее. Дори отглеждани при различни условия. Едното в Америка, другото в Австралия. Защото винаги се казва, средата, в която живее, е такава и еди каква си. Нали, и тъй нататък. Тъй, че има наследственост. Сега генетични изследвания също показват някакви промени, но все още няма изградена така точна хипотеза до каква степен. До каква степен. Да. Можем ли да кажем, професор Тодоров, че има ли някаква цикличност на тези заболявания или възрастова граница, защото задаваме този въпрос, понеже различни заболявания. Ето сега говорим с кардиолозите, казват, че вече сърдечните по-рано почват, има на 18 на 20 години с тежки проблеми. Разбира се, в детската възраст, особено ако вземем ранна детска възраст, така, нали, под 5 години рядко може шизофрения някой да диагностицира или пък биполярно афективно разстройство. Там са други заболявания, които се срещат като хиперкинетичен аутизъм и т.н. детската възраст. Тези заболявания се срещат най-вече в активната възраст. Във възрастта между 18 и 45 до 50 години, па може и малко повече. Нали, те са и различни класификации за възрастовите преходи. Докато в напредналата възраст, там са повече невродегенеративните заболявания.
съдовите заболявания на мозъка, там са деменциите, различните деменции, Алцхаймера, нали, но Алцхаймера и малко и при по-млади, ама все пак Като че ли го нямаш по наше време или... Ето, това е един чудесна вметка. Аз като бях млад психиатър, разбира се, вече аз 50 години ще направя психиатрия. Като бях млад психиатър, ние на година, особено в старата болница, на година диагностирахме не повече от 5-6 болни. Повече бяха съдови ги кръстихме, нали? Сега с новите невроизобразителни методи, вече деменциите ни имахме и имаме така функционално сектор за Алцхаймерова деменция. Доцент Арнаудова защити дисертация за психични и поведенчески проблеми при болестта на Алцхаймер. Да. Тъй, че имаме доста голям опит в тази насока, а пък и едната клиника е геронтопсихиатрична. Тук дори е местото да кажа, че малко внимание се обръща на възрастни хора и на тяхното боледуване. И гериатрията, геронтопсихиатрията, геронтопсихологията малко са застъпени. А всъщност населението повсеместно в развитите страни остарява. Стават все повече стари хора. И трябва да се обгрижват и в здраво, и в болно състояние. В регрес. Да. Сериозен проблем. Понеже взехте да говорите за клиниките, да споменем какви са клиниките и от кога направиха този комплекс. От кога? Да започна от там. Понеже съм участвал в първата копка. Това беше есента на 70-та година, когато направи първата копка на този психиатричен комплекс. Така. И беше завършен след 10 години. Терапията бяха започнали малко по-рано, завършиха след нас. Да, така беше. Все пак професор Иванов беше... Професор Иванов е главният двигател. Пък той имаше и солидни обществени позиции. И успяхме да изпреварим. Макар и след тях да започнем, успяхме да ги изпреварим. И при построяването есента на 80-та година влязахме. Официално дори беше приета ноември, мисля, с отличен така от контролните органи. Тя беше с секуритни стъкла, с други. Да, спомням се, 84-та ми беше изпита тогава. Така. На втория етаж. Това беше най-модерната на Балканския полуостров. Като сградов фонд. Голяма? Разбира се. Колко са? Сега сме много по-стеснени. Разбира се. Някъде към 12-13 хиляди квадратни метра площ бяха тия сгради. 1, 2, 3, 4 с диспансера, 5 с аудиторията и т.н. Аудиторията, великолепна аудитория. Дори аз много държах да бъде кръстена на професор Иванов, защото професор Иванов беше една забележителна личност. И като интелект, и като организатор, и в чисто човешки план. Да. Така. И много направи за психиатрията. И тогава ние разкрихме 350 легла. 350 легла. Сериозно? 350 легла. Разкрихме 14 психиатрични в диспансера кабинета, от които 3 районни психиатрични екипа с психиатър, психолог, социален работник и медицинска сестра. Това беше уникално за България. Разкрих. Имаше и други, и организационно-методичен, дори кабинет, съдебно-психиатричен. Доктор Войно води съдебно-психиатричния кабинет. Много добре работи съдебно-психиатричния кабинет. Въобще, понеже така ми е и слабост малко съдебната психиатрия, бих казал, в областта на съдебната психиатрия, също във Варна, имаше традиции. Да. Още преди професор Иванов. Доктор Милушев, доктор Вълчев. Много добри бяха. Доктор Стамболиев, Бог да го прости, както се казва така, той рано си замина, но беше един много талантлив психиатър. В Москва тогава така. Завърши своя живот. После доктор Янчев дойде. После аз пък бях първият научен сътрудник по съдебна психиатрия. 72 година. После в новата сграда, като дойде, доктор Войнов пое. Дори аз бих казал, и бях и съм единственият български психиатър, който
цял месец е бил на специализация в Института по съдебна психиатрия в Москва. После имаше критики по този институт, но не е за института, за държавната политика. Съдебната психиатрия... Ние гледаме пациенти. Разбира се, пациенти, точно те. Това за клиниките. Сега е първа психиатрична. На времето бяха 350, сега са по-малко леглата. Сега са 175 с дневни стационари. Първа психиатрична клиника, която е с 41 легла. Тя има и женски, и мъжки сектор. В нея се извършва и съдебно-психиатрична дейност. Сега тук ми се иска малко така да... Говори се, че била закрита първа психиатрична. Някои говорят, била закрита. Няма такова нещо. Тя си работи, въобще не е закривана. Няма. Защо да е закрита? Защото уж била съдебно-психиатрична. Тя не е била съдебно-психиатрична. Нали? Тя има си съдебно-психиатрична дейност. Да. А тя си съществува и дори така хора, които говорят уж така умишлено го говорят. Това нещо не е приятно. Не е приятно и за тях, и за хората, които работят там. Втора клиника е с 70 легла, 25 има мъжки легла, 10 зависимости и 35 дневен стационар. Трета психиатрична е геронтопсихиатричната. Там имаш и разбира се, и сега има така заниманията в областта на геронтопсихиатрията са доста значими, така сериозни. Четвърта клиника е детско-юношеска или детска психиатрична клиника, четвърта клиника. Значи, ние преди нямахме детска клиника. Сега е разкрита там доцент Петров. Всъщност доцент Петров е четвърта клиника, доцент Арнаудова е трета клиника, доцент Кожухаров е втора клиника и доцент Тодорова е първа клиника. Можем ли да обобщим на нашите зрители кои са най-основните заболявания, които се лекуват там? Сега, основните заболявания, които изискват болнично лечение. За болнично лечение. За болничното аз ще ви задам много въпроси, защото и там има. Тежките психотични състояния, остри психотични състояния, най-вече шизофренни разстройства, биполярно афективно разстройство, някои други психотични състояния, депресии също, извън дори биполярното афективно разстройство, някои органични също могат да се лекуват и органични, но с психотична симптоматика. И също бих казал и зависими пациенти, разбира се, в наркологична лидна зависимост. Той имаше такъв диспансер, май го за... Диспансера имаше и метадона има. За метадона, има ли още? Има още. Разбира се, лично моето мнение е, че не трябва да има метадон. Както и да. Така се решили. Трудно ли се поставя диагнозата, професор Тодоров, на тези заболявания? Защото само клинично или не споменахте и образни вече? Така не. Сега се използват и много психологични методики. Но основно е клиничният метод. Както казват някои големи психиатри, са казвали мои предходници, клиничният метод е тази голяма река, в която се вливат другите потоци. Той върви. Клинично е все пак срещата на лекаря с болния, прегледа на болния, поставянето на диагноза, диференциална диагноза. Разбира се, и психологичните изследвания, и те имат роля. И имат своето значение. И невроизобразителното, особено при органични заболявания, при невродегенеративните. А пък и при другите имат. А с дневния стационар там какви пациенти? Дневния стационар са пациенти, които са били в клиниката обикновено и са изписани в добра ремисия, продължават там да се лекуват. Там се прилагат различни психотерапевтични, социотерапевтични, трудотерапевтични методи. Болници са ангажирани и това е добре. Това е една форма, която е много добра за последваща реадаптация на болни. Сега ще ви попитам нещо, което си го спомнях като студент. Като казахте, че болници са за ангажиране, спомням се тогава, имаш такива пациенти,
Да. с психично болни, които работиха при вас. Разбира се. Това ми е интересно сега. Има ли, няма Тази ли? трудотерапия Вие правихте... Няма. правихме мрежи дори, правихме други неща. Дърводелска дейност. Дърводелски, разбира се. Но тази трудотерапия беше закрита преди доста време. А мислите ли, че помагаш? Помага, разбира се. Как да не помага? Много важен е труда. Труда е дори най-добра. Няма да забравя така една мисъл на Манфред Бойлер. Манфред Бойлер е сина на Ойген Бойлер, който дава понятието шизофрения 11-та година. Те са в Цюрих са работили. Аз, когато бях дори в Цюрих, Манфред Бойлер, вече сина му беше доста болен. Той казва, най-добрата терапия е труда. Труда е най-добрата терапия. Защото в труда болният и комуницира с другите. Не е само той, не е самостоятелно, особено когато в групи работят. Това е много важно. Да, имаше секс. Много важно, а пък и средства си докарват. Да, плащаше им. Плащаше им се, това е една много добра форма. Осигурявахте им храна. Ама разбира се. В Швейцария, например, където аз съм бил, близо 3 месеца съм бил, 2 месеца в началото и после и други, ами там трудотерапията е много развита. Часовници поправят, не знам какво правят и те работят много. Работят. Болният не стои, сега той много важно, дори би го казал. Да. Болни на легла, там не може да видите да бъдат само, ако е много неспокоен и за кратко може да е фиксиран. Би било, нали, за много кратко време. Но болните трябва да се движат, да има зоологическа градина, има други неща, да работят, да отиват, да не стоят на леглата. Те дори за началото, като дойдоха в Швейцария, какво става вашите болни по леглата, пък ние си мислихме добре, разбират, на леглото. Нали, болни са спокойни. Не само да са спокойни, ами да се трудят. Преди да пристъпим към да ви попитам за лечението, бих ви попитал, мислите ли, говорим сега за обществото, не за държавниците, мислите ли, че обществото, после ще говорим за държавниците, защото там има много да говорим. Аз с удоволствие. Мислите ли, че обществото приема тези болни вече или още не може да ги приеме като нормални граждани или като... Един голям проблем. Обществото има доста негативно отношение към психично болните. Това е наистина много голям. Ние дори нашата катедра на времето, той 83-та година, направихме едно голямо проучване, при което преповторихме това, което в Германската демократична република бяха направили и в Ленинград тогава. Почти ни съвпаднаха резултатите. Тоест, използвахме същите методики, да видим какво е отношението на обществото, включително и на лекари, на медицински сестри, на психиатри, на свещеници, на работници към психично болните. Ами, трябва да ви кажа, че доста негативно е. И колкото са по-образовани, така, защото те много фактори изследвахме, колкото са по-образовани хората, имат по-позитивно отношение към психично болните. Но когато поставихме въпроса за как приемат психично болни, когато е в активна психотична продукция, тогава негативното расте. Бих казал в тази насока и медиите оказват понякога негативна оценка дават на психично болния. Казва, един луд направил нещо. И как луд? Аз дори и на лекция, ако тогава е ставало дума, аз се възмущавам, когато говоря за психично болния, че е луд. Той е обидно. Луд. Той не е луд. Той е страдащ човек, който възприема по малко по-различен начин света. А пък понякога го възприема и психотично, и реално го възприема. Двойна ориентировка. Понякога напълно реално възприема всичко. Така. И защо луд? Нали, луд е обидно. Хубаво е да кажа диагнозата. Ама, разбира се. Сега, по отношение на диагноз на болестта, той ми се иска също да го посоча. Вече в развитите страни, той и съответните класификации, които се приеха, отделните заболявания се водят като разстройства. Например, сега
в класификациите не виждат и психопатия. За психопатия. Като обидно. Личностно разстройство. Шизофренията. Шизофренно разстройство, не болестта шизофрения. Разстройството е по-лек като разстройство, като кажеш. А пък под разстройство се разбира набор от симптоми и поведение клинично разпознаваеми. Нали? Разширява се понятието. Разширява се понятието и за да се подобри отношението на обществото към психично болните. А пък и във връзка с това, че много от етиологията не се знае на психични заболявания. Много от тях на тежки не се знае етиологията. Има доста други неща, които не са напълно определени. Не както при... Не, че кардиолозите смятам, нали, те са си специалисти от високо ниво, но кардиолога, като има, да кажем, 90 или 100 удара в минута, каза, има тахикардия. Да. Ама болният, като ти каже нещо там, не можеш точно да го определиш. Така то е точно това. За някои неща. Да, не може. Защото психиката е най-сложното, до което живата материя е достигнала. Най-сложното нещо. Аз дори бих ви казал, защото сме разговаряли с колеги, дори човешкият мозък има над 100 милиарда неврона активни. 100 милиарда килограми, 300-400 грама, 500, да кажем, 100, с десетки хиляди връзки помежду им. Вие си представите каква сложна. То машина не бива да се казва. Какво сложно достижение на природата или на този, който е над природата. Аз не съм религиозен, но какво сложно достижение. И за да се породи мислене, съзнание, отношение и човешка емоционалност, защото емоционалността може и у животните, но човек снема през съзнателната си дейност. Нали? Така. Аз се предлагам да видим един видеоматериал, който заснехме и след това ще продължим и с въпросите от електронната ни поща. Ако обичате, колеги, видеоматериала. Екипи от лекари от психиатричната болница в Лиистъл, Швейцария и психиатричните клиники в Университетската болница Света Марина направиха работна среща във Варна. Повод за визитата на швейцарските специалисти бе 25 години от старта на първото международно сътрудничество между двете болници. Ръководителите на екипите, професор доктор Стефан Тодоров и доктор Теодор Кан, доктор хонорис кауза на Медицинският университет във Варна и почетен жител на Варна, направиха кратка ретроспекция на сътрудничеството и на постигнатите високи резултати в областта на психиатрията. Гостите бяха приветствани и придружени по време на визитата си от заместник ректора по международното сътрудничество, акредитация и качеството в Медицинският университет във Варна, професор Тодорка Костадинова и от заместник директора по лечебно-диагностична дейност, професор Силва Андонова. Швейцарските психиатри отчетоха изключителния напредък на психиатричните клиники в Университетската болница във Варна, както и по отношение на реновираната материална база, така и по отношение на прилагането на нови концепции в терапиите към психично болните пациенти и създадената толерантна среда за тяхната реинтеграция в обществото и подобряване качеството на условия на лечението. Най-голямо впечатление им направи развитието и прилагането на съвременните терапевтични програми, включващи елементите на социалната психиатрия и осигуряване на социална среда и подход при лечението. Напредъкът при прилагане на нови концепции за лечение, развитието на социалният аспект в психиатрията, реновираната материална база и модерната среда, като част от терапията в Университетската болница Света Марина във Варна, както и високотехнологичната апаратура в болницата са отлични предпоставки за активиране на нови бъдещи проекти между български и швейцарски лекари. Съвместната работа между лекарите в Университетската болница Света Марина и швейцарските специалисти ще продължат. Предстои подписването на нов договор за сътрудничество между нашата и швейцарската болница, коментира изпълнителният директор професор доктор Валентин Игнатов. В структурата на Университетската болница Света Марина Варна има 4 психиатрични клиники. В тях работят общо 23 лекари, от които 2 професори, 4 доценти, 11 лекари-психиатри, както и медицински специалисти, психолози, социални работници, медицински сестри и фелдшери, трудотерапевти, помощен персонал. Клиниките са структурирани и функционират по утвърдени стандарти и дейността им обхваща всички аспекти в психиатрията – обща, съдебна, детско-юношеска и дневен стационар. Болницата прилага комплексен подход при лечението на всички пациенти с психични заболявания, включително при афективни разстройства и зависимости, и се извършват съдебно-психиатрични експертизи.
хубав видеоматериал, професор Да. Тодоров, и за колегите от Швейцария споменаха. Тя беше голяма среща, между другото. Ами да, тази среща беше по случай 25 години от началото на сътрудничество. Това бе едно уникално сътрудничество. Близо 59 дни, 62 така ги смятаме, 62 сътрудника на катедрата са били в Швейцария за по един месец. Обучение. На обучение. На тяхна издръжка. Аз от българска страна съм ръководил това сътрудничество. Те за един месец се запознаха с много от формите им на работа. Видяха една елитна клиника в Швейцария. Това бе нещо изключително. Тяхния екип идваха тук около 40 пъти. Тяхния екип за една седмица, от 3 души. Работихме заедно, обсъждахме заедно, въвеждахме нови форми на работа. Така трябва да. Всичко бе финансирано от тяхна страна и някъде финансирането бе около 1 милион и 700 хиляди швейцарски франка. Тоест, те, както казваха, ние искаме ноу-хау да ви дадем. Тоест, не да ви дадем готовата риба, ами да ви научим да си ловите и вие риба. Да ви дадем да видите, че е хубаво, но да ви научим и вие. Ние сме до морето. Разбира се. Тъй, че, това бе уникално и бе признато от конфедералното правителство за най-доброто сътрудничество тогава на швейцарска медицинска институция с българска. Сега ще ми разрешите да започна с малко въпроси на зрители, защото няма как. Те са много. Аз се предлагам, ще направим и други предавания специално. Няколко предавания можем да направим. Виждам, че са много. Много са. Първо, зрители се интересуват, професор Тодоров, има ли достатъчно добри медикаменти за лечение на тези заболявания? Разстройства. Последните 2-3 десетилетия. И мисля, че те трудно се вземат и от аптеките. Те по специален начин се изписват. Да, ще кажа и кои са безплатните, защото някои от тях са много скъпи. Сега генериците вече са по-евтини. Много нови лекарства влязоха за лечение на психотично болни, тъй наречените антипсихотици, нови антипсихотици, които по ефективност, бих казал вече така в един добър план, не са толкова по-ефективни, но с по-малко странични действия. Защото при избора на медикамент, при съпоставима ефективност, право на избор е този медикамент. Има този медикамент, който има по-малко странични действия. Защото почти всички мощни и антипсихотици, пък и медикаменти в телесната медицина имат и странични действия. Колко са по-малко, толкова по-добре. Там много нови антипсихотици и в тази връзка дори и доста болни се лекуват амбулаторно. Могат и амбулаторно да се лекуват. Да бъдат съвместими и в извънболничната среда. До някъде, разбира се, но тук ще говорим за различни форми, какви форми има и няма в страната за болните, когато се изпишат от болницата. Нови антидепресанти. Много добри нови антидепресанти. И почти всяка година излизат нови. Все по-добри и по-добри. Дори малко бих навлязал така един психотропен медикамент, който действа на психиката. Нов, за да влезе в употреба. От началото, от първите опити и първите синтезирани, струвал близо 1 милиард. Това са много средства. Много пари. Защото, пак казвам, психиката е много сложна и много трудно се намират средствата за лечение при... Тези медикаменти се изписват само от психиатър или от семейния лекар? От психиатри се изписват. По специални рецепти. Всички антипсихотици са безплатни за болните антипсихотици. Като казахте безплатни, ето тук покриват ли си тези медикаменти от здравната каса? Да, антипсихотици, антидепресанти не. Антидепресанти се покриват някъде между 50 и 70%. Зависи от антидепресанта. Да.
Сега тук има един друг проблем, който бих могъл, защото болните много се интересуват. Искат оригинала. Той е тъй, но оригинала винаги е много по-скъп. Да. Много по-скъп. А пък другите медикаменти, генериците, които след като 10 години върви оригинала, защото аз като казах 1 милиард, тия фирми, които са вземали заеми от банките, те десетократно увеличават цената в началото, за да се избиват парите които са дали за този медикамент. И генериците са много по-евтини. Сега обикновено се смята, защото генерици съдържат същите съставки. Би трябвало да имат същото действие. Казвам, би трябвало малко условно, защото тук има значение и психологичния ефект. Ако така си помислите само, нали, имате сериозно заболяване и близки, вземате оригинал. И отивате после при лекаря, казва ви, ето, генерик, това е същото, ама не е същото. Същото, ама нали, малко не е оригинала. Да, същото е. И то е също подействие. Но и дори в напредналите страни, дори и в Швейцария, повече генерици. Нали, който иска да си купува скъпия да доплаща. Да, то зависи здравната каса. Точно. Разбира се. Защото дори, аз бих ви казал, сега има медикамент, наскоро сега един медикамент тук в България го вкараха, още дори други страни са. 3500 на една инжекция. Това е сериозно. Как? Разбира се, на 3 месеца по една. На 3 месеца. Покрива за 3 месеца. Но 3500 лева. Това покрива ли го касата? Не знам още. Сега ще влезе. Сега ще влезе. Сега ще има борба там, дали да са покрили. Не. Ама такова нещо не бива, според мен. Но както и да е. Да не се вмесват. Да. Те там друга. Но генериците са значително по-евтини и същото действие имат при много болни, но психологичният ефект психологичният ефект не е точно същия. Психологичният ефект върху болни. А пък вярата, той вече го казвам така, вярата в нещо, дори в медикамента, в лекара, в каквото и да е друго, вярата в нещо значимо. Вярата мобилизира много резерви на организма и организма се справя по-добре с редица неприятности, с редица трудности, с стресови, с други, с болести. Значи включва и резервите си. Зато и понякога казват болните, отидохме при еди кого си. Че не мина. Мина ни. Нали? Да. Мина ни, отидохме. Вярата мобилизира резерви, които се включват. Така. И тези пък, които са налични, те работят на още по-високи обороти. Както се казва, включва се и компресор. Така в автомобилен малко аспект. Да. Ще задам един такъв въпрос. Демокрацията е хубаво нещо, но безспорно. Така е, но там засегна сериозно здравеопазването. Да. Ние не сме съгласни с някои неща. С някои неща сме съгласни. Но специално за психично болните, там засегнали тези клиники и питам ви, защото много хора, това е въпрос на зрител, специално втория, много хора по улиците има, които изглеждат така психично разстроени, неконцентрирани. С различно, точно така. И този е моят въпрос. Мислите ли, че държавата е длъжник на тези хора? Да, определено. И обществото, и държавата са длъжници. Защото в крайна сметка обществото е това, което прави пък и държавата. Длъжници са на тези хора. Защото като излязат от болници тези хора, няма и къде да отидат. Да, беше по повод дете закриха диспансери, няма диспансери. Сега диспансера... И клиники там, някакви психиатрични. Намалени са доста леглата, намалена и територията на психиатричния комплекс. Нали? Разбира се, тук има значение и новите медикаменти, и новите форми на работа, които са по-малко са сега болните, които са... той имаше комплекс по различни
така местности тук-там, където се лекуваха. Да. Мисля, че там се закриха доста. Ами, закриха се. Сега е въпроса, дори мисля, че новия министър, който е наш студент, също е бил преди. Да, заедно завърши. Новия министър, той каза, че ще направи някакви реформи в психиатричната помощ. Да видим какви ще бъдат тези реформи. За съжаление, нямаме такава добре издържана национална програма, стратегия и т.н. за развитието на психиатрията. Остана малко по-назад психиатрията, пък тя трябва да бъде приоритет. Психиатрията трябва да бъде приоритет. Най-ценното, което е разстроено, ние него не ценим. Тя трябва да бъде приоритет. И много форми на извънболничната помощ трябва. Центрови да създадат, дневни центрови. Например, бих ви казал в Швейцария, Швейцария, но тя е еталон. Те имат 36 пъти повече средства дават за здравеопазване, отколкото България. 36 пъти. Нали? Но там, например, болен може от Женева попаднал в Базел. Но няма нещо, закъсал. Така, попаднал там, отива веднага, има центрове. Отива, ще се нахрани, ще се изкъпи, ако трябва, ще пренощува там, ще му дадат лекарства, ако си забравил лекарствата. Това е форма. Те не са само държавни или кантонални. Различни организации благотворителни. У нас няма още такова нещо. Но постепенно може и у нас ще стане. Би трябвало, може би след време. Аз няма да ги видя, ама... След време. Всичките трябва да ги видим. Да, наистина, след време може би ще стане и това. Понеже споменахме и за диспансера. Диспансера, също искам. Диспансера... Как ги водите на отчет? Не ги водим, за съжаление. Сега вижте. Диспансерният метод бе един метод, който в контекста на своето време играеше много добра роля. Дори западни колеги идваха тук и казаха: браво, имате добра организация. Защото болни, като се изпише, сестра или лекар го посещаваха да видят как е. Викаха го на преглед, ако той не иска. Отиваха близките му да видят къде живее, социални помощи да му съдадат и т.н. Сега болния излиза, почти никой не се интересува къде отива. Казвам почти, някой може да се интересува. И ние имахме 20 000 диспансеризирани, когато и вие сте били студент долу. 20 000 приблизително. Нали? В различни времена, различните динамичност има тук. Към 20 000 диспансеризирани. И само 20 наркомани имахме. Сега зависимите са сигурно повече. 5000. Нали, казвам те, ако вземем и алкохолни и други, и повече може да са. Но ние имахме и списък на тези хора. Имахме списъци. Сега няма? Нямаме. Сега само за някой има, защото сега какво има? Дори и да имаме. Примерно болния, ако не иска да бъде диспансеризиран, няма да бъде. Ако не иска да бъде записан. Не може да бъде записан на сила. Да, така. Не може да бъде записан. Така. Да, и да се води, да записан, казвам, на отчет да се води, да. Не може да се води на отчет. Да ви попитам, то явно средствата от касата, те не стигат. Финансирането ви от държавата ли? От държавата. От държавата. Ние нямаме клинични пътеки. Средно за един престой до 20 дена, 21 ден, е 750 лева за болен. До 20 дена? Да. Че само за храна не стигат? Не стигат. Не стигат. Какво правим? Какво правим? Те само не може... Няма пари, действайте, дето казвам. Това е ужасно. 750 лева. Много малко. Сега Ембала трябва да кажа, че разбира се, нашия Ембал е една от най-добрите в страната болници. Да, така това е безспорно. Прави усилия, доколкото е възможно, разбира се. Защото тези пари не винаги стигат. Ясно, че не стигат до където може да се направи. Сега и много реновации се направиха така в клиниката. Особено в геронтопсихиатричната. Стана като швейцари, дори казаха: вие от нас по-добре го направихте. Тук като хотел 3 звезда или 4 звезда, някои стаи станаха тези. Ама какво е? Трябва да се работи в тази насока. Полагат се усилия, но
няма достатъчно средства. Но въпросите, дори бих казал здравеопазването, всички говорим, средства не достигат. Вярно е, че не достигат, но трябва организация добра, менеджмент, средства, квалификация на персонала, и то непрекъсната квалификация, да се квалифицират, и стремеж за добро отношение към болните и за оказване на адекватна помощ на болните. Това е. Аз имам още много въпроси. Тук един въпрос. Да. Само искам да го задам, но искам да направим друга тема. Да. Специално за агресията. Много майки... наистина е така. Много майки не писаха. Защо тази агресия специално за децата пишат? Не за техните най-вероятно, но ще се наблюдава. Какъв световен проблем е агресията? Да не говорим за тия атентати, за други неща и т.н. Агресията е един от крупните проблеми на съвременния свят. И агресията в детската възраст. Да. Най-вече агресията тук зависи от възпитанието на децата. Семейството на децата. Много, бих казал, много майки, особено отношението на майката към детето. Примера, който се дава от възрастните. От родителите, възрастните. Те са млади хора, да сравнят с нас. И с мен. Става дума тук. Пътя на думите е дълъг. Например, е кратък. И в този забързан така и тревожен и агресивен свят, ако ви забелязвате, навсякъде една агресивна, бих казал, посредственост. Навсякъде. Не знам защо така стана. Аз, понеже съм шофьор и шофирам. По улицата. И така става. Някой път караш по-бавно, свиркат ти. Точно така. Някой път караш норм. Да, не знам защо. Наистина, тук трябва да се работи в тази насока. Тук става дума и за културата на обществото. Защото културата е това, което човечеството в своето историческо развитие като материални и духовни средства е създало. Но в духовната култура ценностната система заема много важно место. Ценностната система преди много, да кажем, нашите бащи, там, дядовците, ценностната система беше морала на високо место. Парите по-надолу. Сега стана обратно. Парите, дори добити по независимо какъв начин, парите на първо место и до парите хедонизма, хедонистичното удоволствие, забавление, както казват. Нали? Забавление, забавлявахме се пари и забавление. Аз ви предлагам, професор Тодоров, за агресията да говорим другия път, защото той наистина е голям въпрос. Само един въпрос да ви задам. Нямаше как, понеже напредваме на времето, за шизофренията се интересуваха нашите зрители. Има ли определена възраст, горна граница, до която може след нея да не се развие или да няма? Няма такава граница, но по принцип, колкото по-устаряват едни, по-малка е вероятността да заболеят от шизофрения. Добре. По-малка е вероятността. Сега на 70 години има описани първи пристъп, ама той малко е... Гранично малко и малко съмнително в някои отношения. Защото самото шизофренно разстройство е многолико, многообразно, с много симптоми, синдроми и т.н. И може винаги, дори при първия пристъп, ние на времето по-рядко поставяме диагнозата. Веднага поставяхме психогенна психоза или друго разстройство, за да изчакаме малко. Тъй като стигмата за обществото, като кажеш шизофренно болен, знака, който му лепваш, малко за обществото е негативен. Във всяко отношение, в неговата адаптация в обществото. Така. Бихте ли казали нещо в заключение на вашите колеги, на зрителите, защото взеха да не се карат от... Добре. То не е хубаво да си говорим. Трябваше да удължим с още един час. Другия път. На моите колеги бих пожелал да са здрави, да надграждат ежедневно знание и опит, което би им помогнало по-добре да лекуват психично болните и да ги предпазват от заболявания за колегите. Знание, здраве, знание, надграждане на знание и на опит.
Така е. Зрителите? На зрителите бих така посочил да гледат, независимо от многото негативни неща в нашето развитие, позитивните неща. Позитивните. Така. Много важно е, сега много се говори за позитивното мислене и т.н., но винаги във всяко нещо, дори бих казал, или почти във всяко, да не абсолютизирам, има и позитивни и негативни неща. Дори още от времето на Конфуций в източната философия, а при нас от времето на Елада, древногръцките философи, Хераклит, например, е основоположна диалектиката. Пантарей, всичко се тече, всичко се изменяйте. Тоест да гледат положителните неща и да знаят, че положителното е и това, което и ги радва. Може да им носи малко радост на душата. Малко са нещата, които сега ви носят радост на душата. Дори един любимец да имате, едно кученце малко, и то ви носи радост. Така, дори има някакви изследвания, с 5 до 10 години удължават живота любимците, домашните любимци. Защото в ежедневието ви сте направили, като се върнете, виждате това едно невинно, което ви обича същество и ви носи радост. Наслада за душата. Да благодарим на професор Тодоров, да си пожелаем нови срещи. С удоволствие. Уважаеми зрители, успяхме да научим от професор Тодоров за психичните заболявания. Той подробно каза каква е дейността на клиниките в университетска болница. Естествено, проблеми има, както в финансирането разбрахме, така и в това, че държавата и обществото са длъжни за социализацията на тези пациенти. Следващия петък, дами и господа, нас гост ще бъде доцент Пламен Панайотов. Той е кардиохирург, началник на клиниката по кардиохирургия в университетска болница Света Марина. С доцент Панайотов ще говорим за кардиохирургичното лечение на аритмията. Лека вечер, дами и господа. До другия петък, когато точно в 17:30 аз, доктор Иванов, ще бъда отново с вас. А до тогава желая здраве на вас, вашите семейства и всички, които обичаме нашия град.